А сега, какви очаквания можем да имаме от към цени на горивата, защото работодателска организация вчера поиска от Комисията за защита на конкуренцията много бързо да приключи проверката за това. Има ли картел между продавачите, големите вериги бензиностанции на горива до нас, обикновените потребители, защото има съмнение, че такъв съществува. Нещо, което потвърди всъщност и в края на миналата седмица човек, който оглавява агенция Митници Ваньо Танов. Разговорът предстои. Сега отказ от темата на Нова, посветен именно на този въпрос. Има ли картел и ще има ли по-ниски цени на горивата? Шофьор от София, по-гневен от всички останали. Ето и сега мога да минем покрай една бензиностанция на територията на София. Виждате, че тя отсреща 1,80 лев дизела. А къде са другите вериги, които са нашите, които ми държат 1,90 лев, 95 марш? Много лесно ще да бъде да застанем на страната на картела, да сложим цени на горивата на нашите бензиностанции от 2 лева и нагоре и да живеем много по-спокойно. Категорично заявим такъв сговор, такъв картел няма. Конкурентната стрелба по болното място на пазара и на хората накрая ще прекрати Комисията за защита на конкуренцията. Вероятно секторният анализ, който подготвя регулатора, ще бъде готов до месеци. Кой с кого и дали е свързан е разговор омръзнал на хората. И по темата за горивата искат малко спокойствие, малко яснота и повече честност от всички. Теодор Дечев от Асоциацията на индустриалния капитал в България, които вчера поискаха Комисията за защита на конкуренцията малко да ускори процеса по установяване на това има ли картел или не. Даже много. И говорителя на Комисията за защита на конкуренцията Марио Гаврилов, отново гост в нашето предаване. Темата никога не умира. Добре дошли и на вас. Първо към човека, който инициира този разговор. Какви са причините да смятате, че много се бави Комисията и може би се съмнявате, че има картел? Или не? Ние не даваме оценки на комисията точно в момента какво прави. В исторически план, общо взето, тя не е натрупала славата на голям борец срещу горивния картел. И в момента смятаме, че тя има шанса да промени тази репутация. В момента има едни числа, които са ужасно категорични. Ние сме ги цитирали. Какви са те? Един важен параметр, това е цената на горивата преди данъчно облагане. Защото България е страна с нисък, може би най-ниския всъщност акциз върху бензин и дизел. България е в първата четворка на Европа по цена на бензина преди данъчно облагане и в първата шестица. Сега като кажем, че там има примерно държава като Дания, която е в първата тройка в света, нали, ясно е, че наистина ние сме много нагоре в класацията. Освен това, което е много показателно, и двете цени, и на бензина, и на дизела, преди данъчно облагане, са забележимо над средната за Европейския съюз. Това е едната страна на въпроса. Втората страна на въпроса е факта, че ние имаме най-ниския марж между най-висока и най-ниска цена. 0,18% е маржа в България. Това са еднакви цени. Горе-долу. Да не бъдем толкова категорични, има там едни 0,18% е разликата между най-високата и най-ниска. За сравнение, за една широка група от държави в Европейския съюз, водена от Франция, така като най-лична държава, то е 2,5. Разликата. За Гърция, които са най-така пазарно ориентирани, що се отнася до горивата, ако мога така да се изразя, 3,5. Така че виждате каква е разликата. Когато маржа е толкова голям и когато цената преди данъчно облагане е толкова висока, естествено възниква не съмнение и почти клони към убеждение, че е на лице някакъв картел. Като прибавиме и казуса с господин Марешки, който направи една нагледна демонстрация, какво може да стане, ако някой не иска да играе в картел, смятаме, че уважаваната комисия... Вие убедихте ли се като човек, който се занимава с бизнес и следи тези процеси, че това, което прави Марешки е пазарно, а не е провокация, която не води до печалба? Нещата са много прости. Отново нещата са при тях. Сега ще дадем думата. Ако Марешки играе пазарно, ако тези числа са верни, а те са верни, ако има картел, трябва да бъде наказан картел. Ако няма картела, трябва да бъде наказан Марешки, защото той прави дъмпинг. Едно от двете. Но бездействие
вече не е възможно. Някой трябва да бъде санкциониран. Дали има картел или играча от Варна прави дъмпинг и действа непазарно и подбива неконкурентно цените? Коя е истината? Значи, И защо толкова бавно? Също трябва да установите тази истина. Още е много рано да говорим дали има картел. Нека да приключим нашия секторен анализ и евентуално производство за картел след това. Между другото, за разлика от организацията, която представлява господин Дечев, господин Марешки подходи доста по-рационално и внесе при нас и ние работим още от преди Нова година по негови конкретни твърдения, че има картел в пазара на горивата. Работим на практика всички текстове в Закона за защита на конкуренция за злоупотреба с господстващо положение. Нека да приключим нашия секторен анализ. Искам да ви обърна едно внимание. Не знам защо от асоциацията са решили, че ние работим много бавно. Ние по предишния алгоритъм, тъй като съвсем наскоро, преди 2-3 години, ние пак правихме секторен анализ. По предишния алгоритъм бяхме готови още преди Нова година да оповестим своите заключения. Само, че ни беше... предишния алгоритъм? Сега ще ви обясня. До сега ние нямахме право да оперираме с осигурителна и с данъчна тайна. След промени в данъчно-осигурителния процесуален кодекс, тази възможност си беше дадена. Промените в закона влязаха в сила от 1 януари. Искате и тази информация си набавите. А без тази информация по предишния алгоритъм, какво щеше да бъде заключението ви за сега, изкусително да ви кажа, но не желая в момента, преди да приключим окончателната си работа, да оповестявам някакви междинни резултати. Но това ни дава възможност да прогледнем на пазара от един друг ъгъл. Не само да се основаваме на информация, която получаваме от участниците на този пазар, да засечем тази информация, която имат и държавните органи, данъчни и митници. И сроковете, в които ще приключим, не зависят единствено и само от нас. Защото ние сме изпратили сега искане за определен набор от информация към тези институции. Когато получим тази информация, аз имам личното усещане, че ние до максимум месец-два ще приключим окончателно нашия секторен анализ. А толкова ли е трудно да се установи дали един единствен играч на една единствена бензиностанция не прави дъмпинг, в случая Варненския казус? Толкова ли е трудно? Значи, защото тук месеци са необходими, щом има и такова съмнение. Нали това казвате? Или картел, или дъмпинг. Това е риторичен въпрос, защото за нас е ясно кое е по-вероятното. Нали? Вероятността да няма картел е едноцифрено число. Добре, не трябва да провери. Първо, това, което цитират асоциацията, не е коректно като цифри. В България се установил един модел, в който търговците на дребно оперират с едни много сериозни отстъпки към крайните си клиенти. И маржовете, които те цитират, не са верни. Но това е съвсем на друга страна. След това ние няколко пъти сме коментирали. Има по-голяма разлика между най-висока и най-ниска цена на различните бензиностанции. Точно така, защото като отидете на съответната бензиностанция на фирмата Хикс, за лоялни клиенти се прилагат разнообразни по вид отстъпки, които намаляват финалната цена. Може ли само да не ме прекъсвате? Ако обичате, аз ви слушах изключително внимателно. Само да довършим. След това ние, включително в тази студио, сме коментирали, че това, че цените са сходими, че са много близки, е някакво съмнение, някакъв червен сигнал. Но не е достатъчно да се докаже, че има картел. След това ние не можем да отидем в съда, защото в края на краща този съд ще стигне до съда само на базата на основателни подозрения, които господин Дечев има. Очевидно, че ние сме имали такива подозрения, за да започнем 6-7 месеца преди да се появи асоциацията в този казус, някакви действия в този сектор. През лятото се появи Бойко Борисов и Ваньо Танов. Ако погледнете данните, нашия сектор анализ започва на 30 юни. Много преди точно така, да. Гориво-офанзивата през август. Аз не мога да допусна да има такъв абсолютно популистки натиск върху комисията. Сега вижте, казват ни, вие сте неефективни. И единственият начин е вие да приемете, че има картел и това да го официализираме в решение, което води след себе си юридически последствия. Добре, ако комисията реши, че няма картел, какво значи ставаме неефективни? Ако реши, че има картел, сме ефективни. Господин Дечев, нали, да каже дали фирмите в неговата асоциация имат личен интерес от нашето решение, защото има едни други асоциации, които биха могли да кажат, които имат точно конфликтни диаметрални интереси на асоциацията. И да кажат, Петролната и газова асоциация... Всички фирми в нашата асоциация, 6000 на брой, имат интерес да няма картел и да се приключи това безобразие с горивата. И ние да сме лидери с... Забележете, по този нисък марш ние не сме в Европа лидери. Ние сме в един клъстер от 100 държави. Съвсем Европейския съюз съвсем не се състои от 100 държави. За маржа разлика между най-висока и най-ниска на различните бензиностанции. Ние сме лидери сред 100 държави и ние си говорим тук едни такива неща, ама вижте сега значи, Асоциацията на индустриалния капитал не е политическа партия, т.е. за популистко говорене е ненаучно, нали, да се употребява така. А обвинението, че оказвате натиск красноречие, за вземане на определено решение?
Ние не искаме да вземе КЗК точно решение, но бихме искали все пак, нали, това да стане в някакъв по-обозрим срок. Кога? Какъв, например? Аз попитах господин Дечев, ако утре излезем с решение, не е ли по-важно? Вие кажете кога. Аз ви казах, в момента, в който получим информацията от Митници и НАП, личното ми усещане е, че до месец, два максимум, ще приключим. Чакаме тази информация, която за нас е изключително съществена. За първи път можем да погледнем този пазар от един друг ъгъл. Ние 5 години се борихме за да получим тази възможност да оперираме с тази информация и сега сме я получили. Иначе по стария начин, както беше преди 3 години, преди Нова година бяхме готови. И само щеше да е същото решение? Сега няма мога картел. Да ви кажа дали ще е същото. Нали, отново ми изкушавате, но не мога да ви кажа. Тоест не желая да ви кажа. Но само да ви обърна внимание, че в други държави подобни секторни анализи траят с години. Ние бяхме готови за 6 месеца. И не сме виновни за това, че закона влезе в сила от 1 януари. Промените в закона, които ни дават... И вие ще се възползвате от тези възможности? Ами, струва ни се изключително смислено. Аз бих се радвал всичко това да е така. Мен ме обезпокои силно една реплика на господин Гаврилов. Той казва, не е вярно това за маржовете, защото има едни отстъпки. Как мислите, при 15 стотинки отстъпка при покупка за 50 лева, т.е. 15 стотинки за 20 литра, най-грубо казано, а каква част от стотинката е отстъпката на литър? И как това се отразява на маржовете, които, видите ли, не били верни? Значи тези такива оговорки, които непрекъснато се пускат, нали, включително и през последните 5 минути, ни карат така да стоиме на щрек, нали, да очакваме някаква неблагоприятна развръзка от всичко това нещо. По тази причина, пак казвам, ние няма да се явяваме на избори, така че не ни трябва в момента да спечелим обичта на публиката, но действително не само нашите членове, всички фирми, които потребяват някакви горива, са живо заинтересувани този въпрос да се изясни и то по един наистина коректен начин. Да не биде битка между бизнес-лобите? От Петролната и газова асоциация? Да, примерно от Петролната асоциация утре могат да излязат с подобно писмо и да кажат, ако комисията постанови картел, еди какво си, еди що ще се случи от това. След това искам да разсея една много сериозна заблуда. Нали не си представя, господин Дечев, че утре хипотетично допускаме, че Комисията за защита на конкуренцията установи картел, наложи едни бомбастични глоби. Тези глоби първо ще прекарат в съда не се знае колко години. В обжалвания и в обструкции. Нали не си представяте, че утре, ако постановиме картел и цената на горивата автоматично от 2 лева за литър, да кажем, ще станат 1 лев? Не мисля, че някой храни такива надежди. Ами, така се получава. Това е интересен въпрос. Ако някой ми каже в очите, и това не е журналист или обществена организация, а авторизираната институция, че злоупотребявам с монополно положение на пазара, сигурно бих се замислил за своето пазарно или непазарно поведение. Че господин Гаврилов току-що ни убеждава, че регулацията на защитата на конкуренцията в България едва ли не толкова неефективна, че дори някого да го хванем по бели гащи, нали, писмено споразумение да е подписал и ние да го открием като тефтерчето на известния, нали, шеф на Комисията за защита на Златанов. Нали, въпреки това казвам и то ще отлежи в съда и няма веднага да стане, че и дълго време няма да стане. Значи аз не мисля, че подобава, нали, на говорителя на Комисията за защита на конкуренцията да ни успокоява в кавички по такъв начин. Значи аз мисля, че ако комисията постанови такова нещо, моето очакване е, че ще има резултат. Да, резултат ще има и няма да има. Да, и вие не сте профсъюзна организация да се занимавате с такова популистко говорене, моля ви. И не дайте да манипулирате думите. Ще ни разбият на пух и прах, ако кажете, че те да занимават с популистко говорене. Нали, внимавайте, че те гледат телевизия. За крайното популистко говорене на някои от профсъюзите. Нека само да обясним следното нещо. Значи имаме случаи на установени картели, при които са наложени глоби. Например, за доставка на самолетни билети за държавната администрация. Тези случаи устояват 3-та година в съда. На първа инстанция още не са се произнесли. И това не е довело до някакъв ефективен резултат в цените на съответния пазар. Това, което искам да кажа е, че ние ще постановим решение, независимо от натиска на бизнес организации, на компании, които имат свои цели, свои икономически бизнес интереси, ще постановим решение, което се основава на доказателствата, защото едно е съмненията, друго е доказателствата, които нищо. Това е тънкостта на казуса. До месец-два ще има резултат. Ние също сме имали някакви съмнения, но трябва да докажем, че има картел. Не просто да имаме някакви основателни подозрения и съмнения, както са формулирани в писмото от вчера. Изречение от вас и финал. Ами, дано действително в някакъв такъв срок да научим резултата. А пък какво ще последва в ръцете на Всевишния, както казва. И на съда.
както стана ясно от думите на господин Гаврилов. Благодаря за това, господин